Добро утро на всички вас. Аз съм Михо Михо и днеска ще играем Мом Базу. Не знам как също се произнася много. Мом Базо, Мом Базу. Аз само плюя, защото съм си разменил малко бутоните. Да, преди съм играл тази игра. Тук тази игра, ако не знаете, ние сме в момента в Канада и годината е 2005. А ето, няма чета. И тук е нашата количка. Това е BMW E36. А малко ще да кажа E30. Аз малко съм, нали, не съм най-големия BMW фен, аз съм по-скоро Audi, ама E34-ката си е E34 все пак. Набързо, само видеото не е много добро, каунтър е там, който иска да гледат. Обаче искам да смена малко, не знам защо кралче ми е, искам да ми е C и искам това да ми е V. Опа, не е, искам V. И сега, добре, перфектно. Така, нека да не се качваме, тъй като не е ваша готова за шофиране. Обаче, също така имаме пикапчето. Малко го е фанал ръждата, ама това не е проблем, нали така? Някаква кола ли идва, не знам. Така, сега нека да вземем, опа, Коник интейка, вземем, ако сложим под капака, ето го двигател. Ауф! Ето го е фанал ръждата. Добре, това не е на бази го казвам, да, ама все пак, сега това бавното. Тая игра има оп. Коя коста? Но в тая игра има няколко реалистични неща, няколко по-нереалистични. Също, да, бъгито и имаме доста коли. Наскоро добавиха едно нещо като, мисля, че е Honda, не съм много сигурен. Не съм най-добре да познавам коя кола каква е в различните игри. Нека да си затегнем болчетата. Да, знам, че не трябва на звезда да ги... На звезда, ама... Майната му. Като умрем, ще умрем, това е. Ние се респаунваме, да, ама... Нали. Между другото, разбрах, че повече апдейтове ще идват. Двигателя ми е готов, да. Така, защото Santa Gold, или който прави тази игра, не знам дали тук някъде ще го има да пише нещо. Кредитс. Да, не пише кой е. Дали той това е жена му явно. Не. Game Made by Santa Gold. Мисля, че той, тъй като се отказва от неговата работа и ще прави главно Момбазу, ще прави различни апдейтове. Някакви автобуса ли идва? Ето го автобуса, няма да отивам там, ще спре. Здрасти, Гошо, това е Гошо, ако не знаете. Но иначе ще има повече апдейтове, тъй като тая игра, между другото, някак се експлодира, той не... Мисля, че той очаквал. Обаче бих казал, че това е канадската My Summer Car. Между другото, аз не съм казал добре, в канала ми. Ама майната му се кой го интересува. Както и да е. Пак ли нещо минало? Не, аз съм някакъв просто луд. Така, и отсвоим последния болт. Този епизод мисля, че ще правим такова, като цяло, малко по... гледай, Коста! Бензинка имаме ли тук? Нямаме бензинчик. Сега взимаме газкана, друго трябва ли ми да вземем за там? Sugar това ни трябва. Do start, така. Buy a tire bump, talk to your brother, sell firewood. Ще продаваме дърва. Ние сме
Ще я кажа дърворезбаци. Аз не мога да говоря между другото, извинявам се за което. Да, ясно. А, Нека да рисувам тия част на това бъги. Това не е бъгито, между другото. Бъгито ни трябва 6 части. За сега, защо мога да Tab Enable Grid Mode? Това в момента аз нищо не държа, че да не има. Както и да е, явно някакъв глич има. Отър. Така, нека затворяме и няма подпалваме. Това ще подпалиме. Това. Еко става. Ръждата. Го е фанала малко, ама това не е много голям проблем. Между другото, карам с клавиатура. Аз тук не знам какво правя вече. Не съм играл играта от доста време. Последно е игра, когато излезе на апдейта. Той излезе преди по-малко от месец ден, но нали сега. Играл съм и доста повече игри от тогава, малко фазмофобия, който иска да види банера. Той банера не може да се види на всички устройства. И ето, че играта почва да бъгва, както и също игра не е много мощно устройство, игра от лаптоп Acer Aspire 7, Intel Core i5 12-та генерация, може би, не съм сигурен. Nvidia GeForce GTX 2050 графикс карта и 16 GB RAM. Между другото мислех да апгрейд на RAM, тъй като имам възможност, или SSD-то, обаче нали, няма за какво, аз вече имам милиони глупости, а иначе това между другото ще трябва, може би, не знам сега защо, но 40 FPS ми удря. Обикновено ми върви по-добре. Ето на 60 си върви се, опа. Сега трябва да намерим Калигас, деца няма двамата педераси. Не са педераси, но сега какво са? Ама ли бензинче, бе? Къде е? Да, това е някакси бензинче. Бих искал да това да беше дизел. Малко по-така. Его, братче, ние го бихме. Бавняк. Гошо тук явно с рейса сега ще води малките деца. Между другото, много очаквам. Аз не ще имам с някой да игра, обаче очаквам. Се говори, че ще има мултиплеер мод за Момбазу. Не мисля, че ще дойде скоро, обаче. Имаше проба. Имаше някой за проба да направи. Това е Коник 3 силетълче. Няма ли нещо тук, да гледа? Какво можем да вземем? Нищо не можем да вземем по-добре. Не, дай сега си караме. Hey, comment est-ce qu'il va aujourd'hui? Hey, prends-toi donc une petite canisse de sirop pour la Je vais mettre la traque. Тихо, бе. Аз какво трябваше да взема? Ben oui. Бахти $44. Майко. Бахти. Бахти скъпите неща. Както казвах, имаше някой се пробва да направим от плеер мод, не стана баш. Даже изобщо не стана. И не знам, мога да се разработва. Аз между другото имах модове преди, обаче сега съм ги изключил, защото не искам да дразня. Ауч. Много добър шофьор, дами и господа. Направо звезда. Но сега Момбазу много отпора, защото когато аз започнах, когато даже нямаше и първия коник, демек, между другото има две БМВ-та, едното, което в момента не сме го отключили, другото, което ще го отключим когато имаме 50, да кажем, точки, не знам как се водят, не с Франция, с Джакс, или Норман беше, един от двамата беше. Какво караш то Opel Zafira, бе? Опа. Как е странно тук да нямам асфалтирания път. Може да си асфалтираме пътищата за 100 000. И ние като гледам имаме бая пари горе-ляво, направо сме милионери. Милионери и половина. Аз ще говорим пак кога се върна в къщата и когато помпим. Така, ето и тук сме да паркираме. Те изкарали сме 2 цяли километра. Що казах цяли, не знам и аз.
Хвърляме това, хвърляме това. Сега първо какво да направим? Айде сипем бензинче. Развъртаме както винаги. Не го разсипем бензина все пак. И сега ще сипем, не мисля, че ще имаме много, но може пък и да го напълним това бебе някакси. О, трябва да го сваля от стойките, между другото, ама... Карай сега майната. Готово. Така, сега това... Айде тук ще го оставим. Айде колко бензин сега сложихме, ама не мисля, че беше много. Опа. Я видим. Малко над половината екстра. Сега ще няма да свалям сега това аз нямаме колко да напълним на 35. Е така просто. И другото мисля, че това ще е по-лесно с кръка да помпиш, ама айде карай сега и сърцете явно съм може аз. Я нямам никаква сянка, няма... Нали, айде сега няма да правим някакви тук критики. Давай, помпи, помпи, помпи! Абе, ще се чуем когато напомпим. Ще чуем когато напомпим гумите, когато напомпя гумите. И ето, че сме готови, всичките са на помпи на 35, нали, да проверим сега бързо. Да, чакай сега тук да отворим малко. И да си оставим помпичката, ето тук долу. И сега няма караме BMW-то все още, сега ще вземем резачката, всъщност ми трябва. Ох, джобър, това не мога да ви кажа коя марка резачка е. Аз не ви кажа нищо, не мога да ви кажа каква марка е в игрите. Само ако е някакво ново, нали, което много лесно се разбира. Верно, че имаме такава камера. Сайде, къде тръгна, бе? Къде отиди? Сега пак къде отиди? Това е така, когато карате на... Аз съм на 4x4, бе. Не съм. Добре, ако може не чак толкова бързо. Добре, айде там става. Играта, нали, не трябва много да сме опачак сега. Поличи, един тип изплю аз един. Сега отиваме към горичката. То между другото, ние сме явно доста богати, щом това всичкото тук е нашо. Буквално. Сега е тук да спреме. Не е на много далече, ама... Оли, на нас ли трябва и това бензин и за той. Ми това има ли? То не мога да се види. Какво ще тръгна да бягаш, бе? Аз разпуснах ли ти ръщата? Спусна съм, остава, бе. Може би ако разпечелим ръке. Добре, ти не ми трябваше в момента, ти стой там, ама. А ти ми трябваше. Молеца. Айде. Чакай, трябваше, зачката трябва да взема. Тя явно не ни трябва бензин. Ти отивай там, където искаш, ме какво ме интересува за теб. Сега, нека отрежиме. Може би колко дръвцета, 2-3. Айде. Тако да ги разтаковаме хубаво на цепачката. Така, сега... Аз явно съм хълк, защото мога да вдигна... Опа, съм... Извинявам се, не съм ме запалил, чай се, това е рън и сега трябва... Така, сега вземем, аз стана малко по-маничко от преди, ама айде сега тя... Не е важно много реализма сега. Това сега, например, малко се намалява, ама... Абе, както казах, не е важно реализм. Както мога да видите, аз не мога да говоря. Поне не мога да говоря да отрежем и това дръвце, да видим колко пачки ще изкараме от него. Това е бърч. Между другото, мисля да си оставя тук цепачката и резачката. Сега като изкараме парички ще имам с бавареца. Ще напълним бензинче в тубичката. Ще напълним бавареца догоре.
И да можем да напълним това следващия път, като го използваме, като му свърши бензинчето. Мисля, че даже сега ще му свърши след малко, колко имаме, още две. Между другото, може да си купуваме лодка в тази игра, което мен много ми харесва. Защото не е само автомобили. Айде да го изключваме това и сега да вземем пикапа, който все още ходи надолу. Само че да не си загубя резачката, ще е добра идея. Аз мога да си купувам нова резачка. Айде, пак лаго. Не знам какво му става. Че малко и сенситивитето не ми е много баш направено, но карай сега. Сега е... Абе... Ще си поговориме като на дървата. И, нали... Така всичките дърва, нали така всичките дърва, да, резачката е малко по-натук ще сложим. Загубим дървета, в момента нещо си играят и това, защото съм пуснал ръчната. Не знаете, в тази игра, ако пуснете ръчната, да се базикат тия неща. Сега ще идем до брат ми. Не знам той какъв ми е той брат ми. Брат ми е, да, ама... не знам дали ми е... Ами той Францис е той, бе. Значи... Да, както и да е. Сега ще отидем към брат ми, Франсис. Не знам, всъщност по-голям брат ли е, по-малък брат ли е, какъв ли е. Само знам, че е брат. Не знам какво е. Брат за брата, щом ще ми... Аз за какво не му давам дърва? Той сам да си ги цепи. Малък си им взимаше играчките, аз сега ще му цепа игра. Ще му цепа игра. Ще му цепа дърва. Като цяло не мога, говоря, това е просто хора. Сега къде трябва да оставим дървцетата? Е тук. Отдавна не съм доставил дърва, мога да разбера той. Бахти. Сега ще ги вземем тия, защото можем да ги слоиме и той не ги дава. Бахти. И той не ги дава, нали, за безплатно, обаче трябват ни болчета и ние сега нямаме болчета. Като отидем там ще им слоим едни болчета. Падни де, ще им слоим едни болчета на тия. Колко две, аз не знам дали имам толкова, да мога да имам. Те са от големите, между другото. И после чай, че трябва да говоря с това. Че той ми дава такова, да си направя гараж и да си ми дава още нещо, но не помня какво беше. Кога стигнем до 25 ми дава гаража да си направя и на 50 нещо друго ми даваш, но не помня какво. Така, сега, нека да се връщаме назаде. Да слоим на капчето тези и да отидем да напълним бавареца с бензин. Айде, ще видим това. Вече го сложих болтовете, то не е много интересно, но тук имаме на 4 болта, обаче тук не ми стигна двата болта, които ще купя и ще ги сложа когато свърши клипа. Но нека вземем бавареца. Сложим тубичката, то от магазина с купа болтове, между другото. Това са от големите, би трябвало да от големите болтове са. Оставил съм го перфектно направо. Между другото, да, в началото бавареца е автоматик. Което... Добре, не е лошо нещо, ама... Нали, не е също като е сега за малко щях да си сменя скоростта, но нали, не мога поне да беше сложено онова. Нали, там меню, дето плюсове и минуси и такива неща. Това пък какво е? Това Toyota? Не, това е Ford. Не знам, не съм много добър. Особено с американските. Това е Chevrolet, това е Dodge, това е Dodge Ram вече, това го знам. И това имаше Рима вече. Добре, както и да е, ще се видим в магазина. Ето я и бензиностанцията. Тук ли беше, да мислям, че трябва малко по-близко. Майната му сега. Трябва да ще я приместим. Така, сега... Вика да напълним това, трябва да напълним тубичката. Аз ще излезе доста скъпичко. Ама мисля, че е $1 на литър или нещо такова. $17 за 20 литра, ясно.
Разбрахме. А, и другото ще си купа едно кленово сиропче. Ако не знаете, всъщност в горе дясно, аз не съм казал, защото съм много прост, аз това ще да кажа в началото, но за да оцеляваме, трябва да ни е кленов сироп, което е първото. Протеин, което е, не знам, някакви пържи картофи и още нещо. Energy, за което ни трябва кафе или да спим. И anxiety, за което трябва да пушим, не, а, как да кажа това без да звучи. Абе, такова трябва да пушим. Зеленичкото. Така, сега взимаме си тази булочка. Айде, ще ударим едно кафенце. Сега вземем и кляна сиропа, пинем. Остава Джакс. Значи то Джакс, то нормален. Да, така. Тук нещо да вземем някакви спортни окачвания. Това ОЕ, ние си имаме същите. От сега ще ви питам, какъв цвят искате да е балареца и пикапа, който ако искате да отидете назад в клипа и ще го видите. А пък в Clear Gloss. Може ли да... ето. Аз какво ли се очудвам? Аз това вече ги знам и това. Както и да е. Благодаря, момчета, ще се видим после. Сега, така, да се върнем в... как се викаше? Между другото, това малко по-нереалистично, защото мисля, че да се пуснат... бяга... Мали как ми вдигна анкзайтито. Мисля, че... Също за... Къде отиде, бе? Не изпадна. Пак е при мен. Добре, както и да е, обаче мисля, че за да се пусне автоматично, когато трябваше да е или в неутрална, или в парк, или там паркиран, не знам как да ви му казват. Мога зло. Ами така, ще видим. Добре, ще видим в... Мога говоря. Така, ще видим в къщата и ще... Айде ще рисува болтовете сега. Освен пък и така да видите какво е било. Така, тук сме. Сега между другото, разбрах, че за да спеним от драйв на ревързе, на задна демек, трябва да спрем, нали, да не сме, да не караме с нито 1 км в час, което много ми харесва. Че ги сложим тия да, тук почваме да изпусваме неща, защото сме... защото anxiety е твърде високо, обаче това аз нищо не мога да променя, защото нямам косена тревичка. Сега да сложим тия двата болци тук, ето да видите какво е забавно, но направо казвам ви. Не знам защо обаче тук са го сложили, обаче както и да е, оле, ние не можем да си държим и така отверка се и ключа правилно. Сега да ги сложим тя тук да ги преберем, що па не. И явно това ще е за днескашния клип на Момбазо. Че я затворя тази врата, че ма дразни. Или Момбазо, или канадския май са макар. Ако искате още, цъкнете лайк бутона. Много, кажете ми какво сега да е бавареца и капа. И ако искате още видеа, абонирайте се за канала и до нови срещи!